Добър ден на всички! Днес искам да ви запозная с един продукт, който аз ползвам от много години, може би не е чак толкова известен в България, защото принципно е доста труден за намиране. Това е Not Too Kinky, титаниев повод. За мен е сигурно един от най-добрите за ултралайт и лайт риболов. За по-тежък риболов мисля, че е по-добре да си ползвате флуорокарбонов лидер. Така, Not Too Kinky, поводчето не ръждясва, разтегливо е, след малко ще видите по какъв начин точно се разтяга и как да си направите повода и колко точно да го затегнете. Има два начина, по които поводите могат да се правят. Единият е чрез кримповане, а другия е чрез връзване, което е най-хубавото при този повод. Предимствата при завръзването, ето може да видите по какъв начин точно се случва тук към карабинката и от другия край към самото вирбелче. Не препоръчвам да го връзвате директно към плетеното влакно, защото когато остане едно стърчащо парченце тук след завръзването и го отрежете, това парченце е супер остро и при преминаване през вашия водач или при търкане в бланката може да ги повреди. Също така може да прекъса или прережи вашето плетено влакно. Това е изключително остро, доста често когато от този край по-точно сменяте примамка, ще се обождате, но няма начин. Така, при улов на по-големи риби, повода доста често се поврежда, но това може би е едно от най-лошите състояния, в които ще го видите след изваждането на примамката и повода от устата на някоя щука. Не може да бъде изправен, поне аз съм опитвал, не съм имал успех с това. Така че ловя си така както си е. Така, недостатъците при кримповането. Тук, когато го кримповате, ако се огъни повече от това, което е в момента, повода просто се чупи. И то много лесно се чупи. Затова тук много трябва да се внимава, ако решите да го кримповате. Също така, при твичане на примамките е хубаво този повод да се сменя на 6-7 риболова, защото при това постоянно удрене на вирбелчето в тази част винаги щупва или не знам по-точно го щупва. Точно ето е тук някъде от този или от този край и съответно губите примамката, която сте сложили. А това хищ не е приятно, ако използвате някой стар такъв повод и сложите чисто нова примамка и заметнете на 20-30 метра и още при първия твич примамката си остане там, където е паднала. И когато извадите, ще видите, че точно е тук поводчето е счупено. Затова не бих препоръчал да го кримповате този повод. Хубавото, нали, при кримповането е, когато искате да добавите малко допълнителна тежест на вашия воблер. Ако е бавно изплуващ или бавно потъващ, искате да добавите малко повече тежест и да го направите съответно, ако е бавно изплуващ, да застане на едно място, да не се издига нагоре, което съответно е много хубаво за щуките. Ако е бавно потъващ, искате да подсилите неговото потъване малко повече или да стигнете на по-голяма дълбочина. Тези кримпи вършат перфектна работа. Друг такъв повод, който се предлага на пазара е на гурза. Него също го ползвам, само че тук мисля, че имаше само две разновидности, 0.20 и другата не помня колко беше. Докато при Not Too Kinky гамата е много по-голяма. В пакета имате 4,6 метра. Този е най-тънкият от серията. Също така имал съм от него с няколко нишки. Пак 0.6. И двата вида са много добри. Според това, кой има на пазара, него си ползвам. Така, как става завръзването на повода? Тук съм приготвил едно парченце. И имам карабинка, имам си и вирбелче. Избирате си от коя страна си искате да си сложите съответно
тук. Стискате го така. Ето. И после го усуквате 3-4 пъти. Може и 5. Ето. След което го прикарвате през ето това лупче. По този начин. Тук вече взимаме клещите. Хващаме. Сега тук малко трябва да внимаваме, защото не искаме тази част да остане вътре, когато затегнем. Навивате си го на ръката. И опъвате. Така, колко да опъваме? Опъвате докато сетите едно разтягане. Ето, чувате ли го? Това е звука, когато знаете, че повода се е разтегнал. След като се е разтегнал, повече от нужда от затягане няма. Може би още малко, само ето, тук искам да събера възелчето. Така. Ето това се получава, след като се затегне. Това нещо го отрязваме. И ето, от единия край е готово. Сега отиваме от другата страна. Взимате си вирбелчето, прикарвате през дупчицата, усукваме го няколко пъти, пак през лупчето, хващаме тук, навиваме на ръката, бавно изтегляме. Оп, изтърва го. Ето готово, стегнато е. И това е. Сега от тук това нещо ще го отрежем също. Не е много близко. И ето това нещо се получава накрая. Перфектният лайт или ултралайт повод за щука. Надявам се да е било полезно това видео за вас. Благодаря много, че го изгледахте.